Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на електронната ни поща, скъпи приятели. Сега ще се спра на темата, която повдига Радостин Георгиев, която е много, много актуална, изключително широко коментирана напоследък, именно напускането на Великобритания на Европейския съюз и какво ще е влиянието на този процес върху финансовото състояние на британските отбори, на Формула 1, на мотоспорта като цяло. Много интересна тема, много широко обхватна, защото в крайна сметка наистина голямата част от отборите във Формула 1 са базирани в Великобритания, голяма част от световния мотоспорт също така има страшно много предприятия, които се намират в Великобритания и естествено е, че всички се вълнуват от това какво ще стане, ако наистина в каква степен Великобритания се раздели с Европейския съюз, какво изобщо ще се случи с моторния спорт, с Формула 1 в частност. Значи това, което трябва да кажем във връзка с тази тема е, че при всички случаи ще има страшно много изключения от правилата, които вероятно ще бъдат променени по един или по друг начин. Примерно начина на наемане на работна ръка в Великобритания би могъл да се промени, но това едва ли ще засегне хора, които вече имат изградени позиции в бизнеса. Със сигурност, аз съм убеден, ще има начин, по който, например, Алдо Коста да запази позицията си в Бриксуърд, да не стане така, че той да трябва да напусне своята работа в поделението на Мерцедес в моторния спорт, което е изнесено в Великобритания. Иначе, че сътресение ще има, вероятно ще е факт, защото в крайна сметка огромна част от автомобилната индустрия, ако щете, извън моторния спорт, е пряко свързана като предприятие, като поделение глобално в целия свят. Голяма част от заводите на Toyota, на Honda, на Nissan са в Великобритания с пряката възможност да продават в Европейския съюз. Над 100 милиона е оборота на германските автомобилни компании на острова, така че ако всички тези връзки бъдат прекъснати или бъдат наложени някакъв тип облагания при предлагането на една продукция на един пазар, на друг пазар, нещата ще се усложнят наистина, но честно казвам, аз не вярвам, че ще има подобен тип промяна на начина на работа на вече изградени икономически субекти. Да видим, разбира се, какво ще стане. Иначе чисто в така по-близък план, вероятно падането на лирата може да окаже и позитивен ефект върху част от отборите, върху част от предприятията в Великобритания, в моторния спорт, защото, примерно, във Формула 1 договорите се сключват в долари и приходите от бърни от ФОМ към отборите ще бъдат в долари при един по-нисък курс на лирата. Това може да доведе до известно съживяване, до някои дейности в по-скромните екипи. Но темата, разбира се, ще предстои да бъде внимателно анализирана, внимателно следена от всички, защото касае страшно много хора, свикнали по един начин да живеят, да работят, да получават своите приходи, и едно подобно изменение няма как да не се отрази и на света на Формула 1. Макар че, пак казвам, не мисля, че ще бъде кой знае колко голям, дори да има някакъв трус, някакви промени в начина на работа на отборите. Любопитен факт е този, че Бърни Еклстън със сигурност беше един от сторонниците на излизането на Великобритания, но е интересно, че и човек като Кристиан Хорнер изрази подобно мнение, т.е. той също беше за разделяне на Великобритания. Кристиан Хорнер в крайна сметка е служител на Red Bull, на една австрийска компания с предприятие в Великобритания, така че той пръв ще усети негативите на една подобна раздяла, стига, разбира се, пак казвам, да има изобщо някакви елементи, които ще стигнат до това ниво на взаимоотношения между компаниите в Европа. Предстои да видим страшно много интересни промени в съвсем близко бъдеще. Благодаря за въпроса, ще сме отново заедно с следващи теми, които сте изпратили.